Здравейте, приятели, тъй като много от вас ме питате и в Шуфа съм, искам да взема онлайн кредит, как мога да го направя, към кои банки мога да подам документи. Направих едно кратко видео, обясних ви, че в Шуфа може да се вземе кредит, зависи банката, нали го изисква този Шуф. Накрая на това видео ще ви кача един скриншот на банка, онлайн банка, която предлага кредити без Шуфа. Няма да казвам името на банката, да не бъгнат видеото в TikTok. Накрая на това видео ще излезне една снимка, там излиза името на банката и как мога да се заяви онлайн кредит. Мисля, че до 30 или 40 хиляди евро могат да се заявят. То си пише и на самата снимка Оне Шуф Ауфцуг. Оне Шуф, демек няма да ви трябва документ за Шуфа и може да подадете документи. Нали ще ги одобрят? Никой не може да каже. Use your brain. Затова, че качвам снимката на края на този клип, който има желание да влезне в сайта, да си направи едно заявление. Няма да ви трябва конто Ауфцуг от Шуфа, Бонита Шуф Ауфцуг, ще ви трябва само последните 3 лона Брехнунга, последните 4 седмици конто Ауфцуги от самата ви сметка. Ако някой не знае какво е това, да ми пише. Казвам още един път, днес в 9 часа вечерта немско време, в 10 вечерта българско време ще имам лайв. Влезнете, задавайте ми въпроси, ще отговоря на всеки, който мога. Чао, лек ден!